Здравейте! Надявам се, че ви намирам в добро здраве, да нямате здравословни проблеми и в добро настроение. Но днес се събудих и цялата бях скована. Не знам дали се е случвало. Не можех да помръдна. Едни болки в кръста, врата ми схванат. И по принцип взимала съм загряващи кремчета, лосьончета. Но последно време това, което ползвам, е термолосьона на UR Healthy Beauty. Освен че помага за тези мускулни схващания, болки във врата, в раменете, в ставите. Това термолосьонче аз го ползвам също когато имам синузит и само с съвсем малко, когато се намажа и тук между очите и в областта на тук челото, веднага, може би за 10-15 минути, 20, отшумяват болките. Знаете при синузита какво главоболие, какви болки има в очите, тук ти е запушено и трябва целият този секрет, който се е събрал, да изтече, за да премини болката. Ето това е термолосьона, който ми помага. Но сега днес, както казах, цялата бях скована и кръста ми не можех да мръдна. Намазах се, леко загрява. Нужно е съвсем мъничко да се сложи от него и много да се внимава да не пипнете с ръцете си, които са били преди това с допир с този термолосьон, да не си пипнете очите, че доста паре. Термолосьона, както повечето продукти ползвам, на компанията е с алоe вера 45%, натурални етерични масла и евкалипт. Но ако имате проблем с разширени вени, в областта на разширените вени не се препоръчва да се ползва, тъй като знаете, че загряването при разширени вени само усложнява състоянието. Но пак казвам, при болки в кръста, при болки в рамене, стави, ако имате дископатия, знаете как крака почва една болка надолу по целия крак. Това е термолосьончето, което не оставам без него.